Естествената красота е винаги на мода. С Калмацин Форте моята коса е блестяща и силна. Кожата гладка и мека, а ногтите по-здрави от всякога. Калмацин се грижи и за моето най-ценно оръжие – усмивката. Оптимални дози калций, магнезий, цинк и витамин D само в една таблетка Калмацин Форте. Ново Калмацин Остео – уникален остеокомплекс от 7 витамина и минерала с доказани ползи за здрави и плътни кости. Обогатен с мед, манган и витамин B6 за пълноценно усвояване.